Здравейте и добре дошли отново с последната среща от StarCraft 2. Ще гледаме Giants срещу Eternal, един епичен сблъсък. От друга страна тази среща няма значение, тъй като двамата се излизат от групата си, но спрямо това срещу кой ще играят утре, това ще се определи сега. А пък и съм сигурен, че за всички фенове на StarCraft 2 ще бъде интересно да видят сблъсъка между Giants и Eternal. Са два колоси в българския StarCraft. Пак ще кажа, едни от малкото хора в България, които са достигали статус Grandmaster. В случая Eternal не е чак толкова активен, колкото беше преди, но както виждате, това не му пречи да си просто пригазва групата и да продължава напред. Така че, вярвайте, ще ни покажете едно много сериозно дерби. Картата е Белшир Вестиш. Giant ми е споделял, че и харесва картата, удобна е за неговия стил на игра, разделечени са двамата опоненти един от друг, но аз като Протос мога да кажа, че Белшир Вестиш е една хубава карта, с която да се сбориш с един достоен зерк, така че мисля, че и двамата са доволни от първата карта, да видим как ще се развие матч. И така, долу в дясно, вашите аплодисменти за Giant. Горе в ляво, негови опонент, розовия Протос. Вашите аплодисменти за Eternal. Виждаме, че ще има експанд опенинг от Eternal. Човек, който толкова много обичаше да почва на Gateway. Gateway експандите са 90% от опенингите срещу Eternal. Друго специфично нещо е, че Eternal никога не скаутва. Да. Срещу нито един матчъп никога Eternal не скаутва. Той си играе неговата игра. И доста убедително при получава, това. Да, доста убедително при това. Много добре. Ще видим какво ще се случи. В интерес на истината, Giant е от хората, които много внимават и много следят. Така че със сигурност Giant много добре е наясно, че Eternal не скаутва. И ако той реши да се възползва от това нещо, ще го направи с пълна сила. Разбира се, обаче знаем колко така не толкова агресивна игра обича да предоставя гиганта. Докато пък Eternal си е, бих казал, агресивен Протос. Двамата имат така много интересни истории с предишни игри. Eternal е една от легендите на българския Warcraft 3. Към края на, така, на Warcraft 3 ерата той беше всепризнат играч в Европа и играеше в един отбор с корейци, беше играч на заплата. Така че има опит от много ранна възраст, още на 15-16 годишен. В момента Eternal е на 20 години примерно, така че сами мога да си направите сметката на колко години го е правил това. Определено много-много талантлив RTS играч. А пък Giant не е имал почти никакъв опит с RTS игри преди това, но просто неговия така много педантичен начин, по който той подхожда към играта, той гледа своята кондиция да е висока, гледа винаги да може да анализира играта по правилния начин, това му позволи да стане един пауърхаус, ако така мога да кажа, българския StarCraft. Определено, да. Виждаме се, Overlord-а тук скаутва, вижда, че няма нищо по-нестандартно, предполагам, разбира се, че е наясно, че е Nexus First. Giant знае, че е Nexus First и че Eternal не скаутва и затова отвори на Hatchery First. И сега слага своето трето хачери. Да, определено Giant много добре анализира нещата, които се случват и много добре подхожда. От своя страна Eternal тук продължава да затваря лола. Ще сложи газ станция, да, ето е и втората газ станция. И ще видим как ще протече от тук нататък. Интересно ми е... Аз лично мисля, че ще видим или някой колосус пуш от две бази, с два колосуса, два имортала и призма. Много силен и Eternal го прави много добре. Другата опция, ако Eternal реши да играе по-макро ориентирано, тогава той много често посяга към използването на Феникси. Да. Ето, вижте, веднага след като има 16 работника в главната си база, Eternal премества рали поинта, за да може оптималната сатурация да стане и на втората база. Giant пък от своя страна търси по цялата карта за някакви прокси пилони. Да, мога да видите на вижена на Giant как постепенно почва да се разкрива цялата карта. Тук е пробата, между другото, която много вероятно да бъде засечена. Видяна. Да, ето веднага я вижда Giant с този линк, който се... И реагира веднага, което не е важното. Тръгва към нея. Много е важно за началните стадии на играта за зерга да убие тази проба, защото тя най-малкото скаутва за третата база, за да мога да е сигурен Протос, че зерга няма да е агресивен. И след което, разбира се, поставя едни неприятни пилони. Тук виждаме тук един зилот тръгва напред.
Хронобуст, Сталкър тук е търнал, което означава, че иска да излезе на карта, по картата и да може да накара неговия опонент да направи някоя друга бойна единица, за да се защити. Да, ще фане Сталкър, Зилота и Мазършип Кора и ще тръгне напред с идеята да форсне малко линги вместо дрони. Това е една много добра комбинация от юнити, която може да снайпва куиновете на Giant. И виждаме Старгейт, предполагам, че ще видим Феникси. Понякога Етърнал прави един Оракъл, който последва с Феникси. Опитва се с този Оракъл да убие колкото се може повече работници, а в последствие с Фениксите чисти цялата карта от Оверлорди и печели мап контрол. Ще видим тази агресия на Етърнал, как ще протече, дали... Има два куина тук, Джайан. Тук куина излиза много напред, това е грешка. Не трябва да излиза куина, защото става невероятно тролов. Таймварп, виждаме. Хубав таймварп. Този куин умира. Този куин умира. Умря куина, между другото Етърнал не е загубил още нищо. Зилота продължава да върши. Въпреки, че сега ще загине. Но много хубаво успя да убие единия куин. Този сталкър най-вероятно ще бъде спасен. Така че добре се справи Етърнал. Да видим как ще продължи от тук нататък. Сложил е Giant един Overlord тук, за да следи за третата база на Eternal. Видява между другото Giant това летище. Първия Феникс всеки момент ще излезне, обаче тук виждаме още Gateway, които Giant изобщо не ги е скаутнал. Спорткроулъри почва да слага Giant, защитава се и два Evolution Chamber. Мисля, че ще видим Hydril Giant. Не знам защо, но той много... В смисъл, аз знам защо, те са много ефективни. Той много си ги харесва и си ги ползва често. В последно време винаги, по-скоро не винаги, но по повечето от игри наблюдаваме именно такъв стил, в който прото се тръгва на Феникси, Зерга тръгва с Хидри, обаче после може би ще има някакъв свич към Мути. Ще видим, разбира се, какъв е стила на игра на Giant. Ще видим какво ще избере той. Според мен най-доброто решение за Giant би било да направим този Мута свич, който ти спомена. Тъй като забелязал съм в игрите на Eternal, че той срещу бати точка на предишния EPS, точно този стил го задави на края на финала. Да видим сега, тези линги пробват тук дали могат да влезнат, но Сталкър е много добре сложен. На много добра позиция. Робото между другото на Eternal всеки момент ще бъде готово. Малко бавно ми се струва робото на мен. Имал е газ да пусне робото по-рано, но той решава явно да агресира просто с тези зелоти. Как се е промъкнал тази проба, за да сложи Филон, не знам. Но... Сега ще натисне тук Етърнал. Това е много сериозна агресия от Етърнал. Giant има 4 роча в Production Tower. Да видим сега. Няма го Mothership Core, между другото, който също би помогнал доста тук. Фениксите успява да ги използва Етърнал, за да мога да вдига куиновете. Има тук за има доста куинове тук. Просто 5 куина има в момента. И един ще падне. О, хубав трансфюз от страна Giant. Но роучовете ще успеят да спрат тези зилоти. И фениксите реално не правят като че ли кой знае колко демидж. И Giant в общи линии се държи много добре тук. Още един варпин от страна Eternal. Може да убие още един куин тук Eternal. Връща се да го направи. Браво, да, прави го. Куина. Тук с два лифта ще може да убие този куин също. Така че все пак успя да убие 4 куина. Почти няма никакви куинове по картата. Всъщност това е единствения куин на Giant, така че неговата ларва ще бъде много ограничена от ходовете, които Eternal направи. Eternal от своя страна върза трета база доста солидно. Би трябвало да има единички. Да, има той много единици в базата си, с които да запази своята трета. Прави колососи, т.е. Immortal прави, но се подготвя да почне да прави колососи. Има и Robo Bay, да, определено ще последват и колососи. Много ми хареса хода на Eternal. И Eternal не е спрял да прави Феникс. За първи път виждам, това е явно негова девиация, която той прави, тъй като не е много често разпространена. Той направи поне вече 8 до 9 Феникса, от които някои умряха, но сега... Не, сега тук ще вдигнат много роучове, много добре. Много добра игра от страна на Eternal. Ще защити перфектно базата си, като съответно ще убие роучовете на Giant, който идва между другото и с още линги, обаче най-вероятно ще спре, защото вижда, че армията на Eternal е доста солидна. Много ми хареса композицията му, наистина. Тези феникси изключително много помагат. Много помогнаха. Това тези феникси в битка означава, че 10 единици няма да се бият, тъй като ще са във въздуха и ще се летят. Да, и ето сега виждаме Thermal Lance вече се ресърчва, дори синхронобулста. Първия колос, за съжаление, малко supply блок за Eternal, но и първия колос всеки момент ще почне да се прави. Сега той ще скаутни, ще видите за четвърта база от Giant. Който също строи три макро хачерите, има общо, три хачерите има в базата си Giant. Да. Явно той се е вдъхновил от Dredge. И... Определено. Да видим сега, много ми харесва. Най-малкото Eternal Mothership Core му е на пълна енергия. Той може да форсне... Ето, той го форсна кенсъла отдалече още.
Идеята на мен ми беше, че може да опробва да убие Хачи и след това да се телепортне. Да видим се обаче, той ще натисне напред. Giant е напускал доста линги и не малко ролчове в продукшн тава. Хайдра Лиздена също така е на лице. Да видим, през това време е търнал тотално, защитава тук третата си база. Вече е построил до някаква степен и лова. Струва много добре се, че се много напред. Това, асимилатора тук. Така че много, много добре преценена игра от страна на Етърно. И забележете, не е нормално в 13-та минута Зерга и Протоса да имат идентичен фулт. По принцип винаги Зерга има поне 30 фулт отгоре. В случая обаче всичката тази агресия, която Етърно направи, просто прекрасна, прекрасна игра от негова страна. Вижте колко е активен той по картата. Краде единички постоянно с тези фениксии. Тормози го с фениксите, докато през това време композира вече втория колос излиза. Търма ланса е почти готов. Определено е неприятно за Зерга, когато е на една и същи брой бази срещу Протоса. Мисля, че Етърно вече композира горе-долу сериозната си армия. Виждаме, че ще вземе и една призма, за която ще използва най-вероятно за реинфорсмент и армора ще му стане. По този начин ще стане на едно атака и едно армор и мисля, че ще видим един сериозен пуш. Giant обаче флотва страшно много газ и е сложил спайер. Така че първоначалната прогноза на Котсото се оказа правилна. Аз мислих, че той ще направи хидри първо, видяхме и Хайдър Лиздена, но Етърнал не му остави въздух, за да направи хидрите и Giant най-вероятно ще скочи направо на мутите. Да видим обаче, Етърнал се пренася напред. Спайра всеки момент ще прекрасно бъде готов. Микро от Етърнал. Прекрасно микро от Етърнал, дърпна Феникса, който беше много източен. Това е Warcraft 3, корените му се обаждат. 11 коруптора. Ами, интересно решение на Giant. Той с тези Nice коруптора ще убие и двата колоса, но тази огромна армия, не знам какво ще прави с нея. Да. Натиска Етърнал тук, сваля това хачери. Между другото, през това време призмата е ларпнала 4 зилота в мейна, така че известна част от армията на Giant е насочена на там. През това време Етърнал събира тук дедбола и ще натиска към третата база. Корупторите Force излизат в искам този да момент. Виждаме Guardian Shield-овете и този хат ще падне. Превентивни Force Field-ове ще видим ли от страна на Етърнал? Time Warp превентивен, много страхотни Force Field-ове от страна на Етърнал. Да видим. Тези коруптори не могат да стигнат. Не могат да стигнат до колосите и умират просто прекалено бързо. Този колосос, това са 7-8 коруптора умряха, за да убият два колососа. Даже сега... единия колосос е още жив, дори на червено. Пада сега колососа, но армията на Giant е много ниска. Виждаме 160 supply срещу 110. Малко лак, за което мога да се извини. Но продължава битката и Етърнал е с много сериозна армия. Не знам как Giant ще се оправи. Дойде още един колос като Reinforcement, сталкерите са много. 174 срещу 107 supply. Етърнал натиска много, много сериозно тук. Идват още Reinforcement и Giant пренаса тези Spinecrawlers и много хубави Force Field и Етърнал. Мисля, че ще излезе победител от тази среща. Брилянтен Етърнал. Вижте какво позициониране на армията, вижте как се бори и той. Кално, виждате, армията на Зерга се върти напред-назад и нищо не мога да направи. Това е GG 0-0 за Етърнал. Просто изключително съм въодушевен аз от играта на Етърнал. Не за друго, а защото той самия сподели, че е поиграл 5-10 игри от финалите на EPS. Изключително талантливо е това момче. Изобщо не трябва да се отказва от StarCraft, защото някакви такива щуроти ми говори той. Имайте предвид, че Giant е около 35-ти в Европа в момента, в Grandmaster лигата. Тоест, той е много-много висок, high Grandmaster и човек да може да го победи по този убедителен начин, без да е тренирал преди турнира. Това е впечатляващо само по себе си. Просто много, много интересни игри наблюдаваме. Не го остави да диша Етърнал постоянно агресии с фениксите навсякъде по картата, докато композира армия. В момента, в който успя да направи агресия на третата база на гиганта, пусна неговия трети хач. Трети Нексус, извинявайте. Много, много, много премислена игра, много на място. Композира си армията, използва и Warp призмата, за да раздели армията на гиганта после в големи енгейджмент. За да може да се позиционира добре на третата база, за да може да хвърли тези Force Field-ове и Time Warp-ове, които просто сложиха край на играта. Много, много, много добра първа игра за Eternal. Да видим, избора на карта е от страна на Giant, той е избрал и Йонсо. Да видим какво ще се случи. Причината, поради която е избрал според мен тази карта, е факта, че много трудно Протоса пази трета база на нея. Много е отдалечена, има камъни, които пречат. Въпреки всичко, те в началните стадии те пречат на Зерга, но явно Giant е преценил, че може да се изправи с това.
Ще видим какво ни е подготвил той за картата. Определено ще бъде много интересно, със сигурност. Аз лично ще се радвам Джанта да изравни, да гледаме трета игра, защото определено между тези две момчета мога да наблюдаваме много-много качествени игри. И така, долу в ляво, вашите аплодисменти за Джант. Горе в дясно играча, който успя да спечели първата игра, лилавия протус, розовия протус. Вашите аплодисменти за Етърно. Ще ви бъде много-много интересно. Gateway Expand ще видим тук от Етърно. Аз лично съм имал възможността да в последно време да играем много с Giant и имам чувството, че неговата слабост са точно тези Gateway Expand до някаква степен. И по същия начин, точно с Gateway Expand Eternal се наложи много убедително 3-0 на Giant на последния EPS. Да. Така че виждаме, че има много сериозен план Eternal. Как да процедира. Харесва ми много. Определено момчетата имат опит в игрите помежду си. На немалко турнири вече са се срещали. И всеки един от тях си е взел така поука от игрите. И определено ще видим много интересна игра предстои да видим. Сега пуска този Gateway, да, със сигурност. Да видим обаче Giant. Ще скаутне с този дрон. Иска да бъде наясно. Ще види, че няма тук никакъв лоу. Ще му стане ясно, че това е Gateway Expand. Така че и той ще трябва да се сложи пула и потенциално след това газстанцията, за да може да кенселне потенциалната агресия, която може да дойде от Eternal. Разбира се, Eternal с този Gateway Opening може да избира дали да бъде по-агресивен в началото, като сложи повече Gateway, или да техне по-бързо преди това, че Cybernetic скоро ще бъде много по-ранен. Ще видим какъв ще бъде неговия избор. Аз предполагам, че Eternal ще направи два зелота и Mothership Core Pressure, зад който той ще направи експанд и ще продължи играта. Най-вероятно с Феникси, най-често съм го виждал да го прави. Ще видим, разбира се, само той знае какво се върти в главата му и как ще процедира. Giant обаче тук слага газ станция, много интересно. Ами това е стандартно в общи линии, когато видиш, че просто се тръгва с Gateway, за да мога да кенселнеш потенциалната агресия. Да видим. Обаче. И пак на 15 хач отвори джанта. Да. Хача беше фърст. Да видим сега. Eternal ще слезне долу. Ще пусне Nexus-а най-вероятно. Ще почне да лоува. Nexus и Mothership Core трябва да последва веднага, щом стане Cybernetic скоро. Стана Cyber Core. Виждаме Gateway Upgrade веднага е пуснат. Не остави тук пробата, за да почне да лоува. От своя страна гиганта ето вече събира газ. Да видим, Mothership Core ще излезне съвсем скоро. Предвид това, че Eternal отваря по този начин, най-вероятно няма да видим някакъв по-ранен трети хач от Giant-а. Ами по-скоро ще внимава той и неговия опонент какво прави. Виждаме, този Overworld не случайно е сложен тук. А пък и предполагам, че този Overworld ще се насочи именно на там. Ето виждате пътя, който избрал Giant да мине този Overworld, така че да може и в последствие да скаутне и тека. Ето го и втория зелот, както предположих аз. С двата зелота и Mothership Core-а той ще отиде и ще се опита да снайпне, да хвърли Time Warp върху куиновите и да ги догони и да ги убие. Хубав лоут, когато ще бъде завършен, когато сложи още един пилон там. Интересно ми е дали ще сложи четвърти гейт или ще сложи един Старгейт. Ето го Старгейта всъщност, да. Старгейт с една газ станция. За първи път виждам такова нещо. Явно, че може би има нещо в предвид и търно. Иска да направи първоначално гейтвей агресия. Някаква гейтвей агресия. Обаче Giant вижда Старгейт. С това кученце успява Giant-а да влезе и да види Старгейта. Това е много добър ход от негова страна. Да, успява се мощне. От своя страна Giant сачурейтва, както ви казах. Няма намерение той да пуска трети хач предвид това, че неговия опонент е отворил на Gateway First. Така че сачурейтва, виждаме тук и този пилон. От друга страна Giant-а пък слага Roach Warren, който именно той му трябва, за да може да се защитава. И сега Eternal тръгва напред. Двата зилота с този Mothership Core. Ще му станат и Gateway-те. Warp Gate Upgrade ще бъде готов. Очаквам Oracle да видим.
Ще видим. И точно това май ще видим, той събира 150 газ, ето го и Оракъла. Това е билд, който много път съм виждал Етернал да го прави. Практически той агресира от едната страна с 3 зилота или даже повече в случая. Ще лъртне, да. Ще лъртне още с зилоти и ще агресира именно по този начин. Тъй като куиновите трябва да дойдат да се сборят с тази армия, за да може да е такова, той ще отиде през това време с Оракъл и ще се опита да вземе възможно най-много работници. Така че плана на Етернал изглежда много добре, да видим как ще го изпълни. Много кучета от Джанта, но те все пак не са достатъчни да се справят с тези 5 зилота. По-добре да изкара някой роч и тогава да се пробва. 4 ролча, между другото, в продъкшн табето от таймуарпа. Не ми харесва таймуарпа, обаче. Веднага като... фокуса с Mothership Core единия куин, но двата куина бият по Mothership Core. Етърно може да загуби тук своя Mothership Core. Втори таймуарп, виждаме. Този втори таймуарп. Единия куин пада. Сега ще излезнат ролчовете, които малко препречат пътя. През това време Оракъла трябва да се включи тук. Убива много дрони, вече почва да убива тук. Тук Oracle няма антиер, втория куин ще падне. Еми тази игра май отива към края. Виждаме хубав трансфюз тук от страна на Giant, но той няма да има никакъв антиер, когато падне и третия куин. Това е последният антиер на Giant и сега този Oracle просто ще си върше в минерал лайна му. Трябва да бие обаче дрони, защото ще му свърши енергията. Свършва му енергията. Има енергия за поне още 4 работника, които да вземе. Ето 4, дори 5 може да му... Стана спорката. 7 убити работника от страна на... Сега е Търнал от своя страна, ще пробва, т.е. Джан ще пробва контратака. Видиме сега обаче, е Търнал тук вече е напускал даже Робо и Форч. Робо и Форч има дефанзивна позиция. Mothership Core му ще се върне най-вероятно, ако види, че нещо, нещата загрубяват. Така че в много добра позиция. Ето, вади той Феникс, за да изчисти оверлордите по картата. Да, виждаме, че Сапла е идентичен, даже е Търнал води. Неприятен момент е за Зерга, когато е по-назад в саплая. Да видим как ще се развият нещата. Опита се Джан, да, ето сега намери тук този пилон. Ще убие пилона Етърнал, през цялото време го тормози с този Mothership Core, който същевременно и събира енергия. Предвид това, че Етърнал уби всичките куинове, това същевременно слакна и Larva Injecta на Джан. Така това че определено поне много, много 8 добре. Ларви по-малко първоначално, значи представете си много сериозен демидж. След всичко това тези феникси ще се включат, които допълнително ще харасват. Виждаме през това време Етърнал ще закрепи още Gateway. Forge е готов вече, ресърчва се едно атаката, така че той ще успее да композира и сериозна армия, докато харасва с тези феникси. Да видим какво ще направи Giant от своя страна. Леера му е почти готов. Виждаме едно атака на роучовете. Се ресърчва тук, успява да дигне втори дрон от газ станцията. Трябва да внимава Giant. Защото това не е всъщност и в мейна, и в мейна майнва от газ станциите. Виждаме Хайдър из Дена. Оракъл е жив, има вече 77 енергия, просто Етърнал чака удобен момент, където да го пъхне и не бърза. Да. Това разделя добрите от наистина невероятните играчи на StarCraft, неговото търпение. Вижте, той постоянно убива, хваща разни единици по картата, постоянно натиска... Много в мултитаскинг, определено. Много сериозен мултитаскинг от страна на Етърнал. И виждаме, че тук малко по малко, като че ли има желание да излезне Етърнал, втория имортал ще излезне. Немалка е армията, лорпна още сентрита. Трябва е да прави работници от много отдавна Етърнал. Турмозят насякъде през това време, също така, както каза ти, и Оракъл събира енергия. Да видим. Етърнал решава да закачи трети Нексус. Джан го вижда, разбира се, този Оверсиер отгоре. И ще скаутне и в мейна. Фениксите го надушиха обаче. И ще го изчистят. Но все пак Джан ще мога да скаутне. Тук между другото виждаме още Gateway. Дали няма Етърнал да кенселне Нексуса и да фокусне атака? Да. Определено ларпна още Unity и сега ще натисне. Giant от своя страна също се пренася напред. Giant слага Spire и поръчва дрони. 7 дрона в продукшн таба. Това е ужасно, ужасно за Giant. Той си мисли, че играе срещу Protoss, който се опитва да хване трета база. Да, но определено. Много сериозен mind game от страна на Eternal. Той канцълна и в момента в много тежка позиция си намира Giant. 3 гейта допълнително добавя Eternal, хронобуст със всичките гейтове в базата си и продължава убедително напред. Има проба, която слага пилон на доста близко разстояние, което означава, че всичката армия на Eternal ще бъде постоянно. Виждаме, че и Supply е еднакъв определено неприятен момент. Да видим как ще се справи Giant. Eternal почва да натиска. Много е важно Eternal да избере правилното място, къде да се сбие, защото е много трудно тук да се качиш горе. Вдига тук, да видим форсфилдовете. Хубави форсфилдове. Хубави форсфилдове, разделя армията тук. Много сериозен гейт от страна Eternal. Трябва да се дръпне обаче, защото хидрите отгоре много DPS-ват.
Нека не забравяме и този Oracle, който най-вероятно в някакъв момент ще се мушне. Да видим, Guardian Shield искам да видя, тъй като само рейнджът единици от страна на Giant, той разбива тези камъни, за да може, ако те паднат върху протоската армия, те я убиват на място, така че и двамата играчи го знаят. О, много Force Field е тук, сега Eternal ще мога да се качи. О, Eternal се качва тук. Много DPS има тази армия, много DPS и... Определено тук ще натисне, ще мога да пусна още Force Field, да бодне Giant. Reinforcement-ите Giant, дърпа и дроните. Ще бъде ли достатъчно от това за Eternal? Определено армията му изглежда много по-добре, идват още Reinforcement и Bolt Stalker. 30 фут напред за Eternal. GG. И това е GG, 2-0. Много, много сериозен Eternal. Аз съм впечатлен, сериозно впечатлен съм. Наистина казахме, Giant е в топа на европейския Grandmaster. Тренира изключително много. Eternal, който наистина, поне на мейн акаунта си, последния месец е изиграл 10-15 игри. Така че ако не ни лъже и не сниква с някой смърв, определено Eternal е изключително талантлив. Ще направим две и ще ви запознаем с Eternal, повечето от вас и с победителя на тази група. Но, да, ще ви го покажем и него. Да видим неговите впечатления за финалите утре. И това ще бъде всичко за днес от StarCraft. Надявам се, че сте се забавлявали. 2 минути пауза и интервю с Eternal. Останете с нас.